Така, забравяй да снимам най-важното. Най-важното, забравяй да снимам тук. Пленка. Момент. Най-важното е това. Кишмиш лъчист. Ето. Ето. Пъпката. На подложката SO4. Долу вода, влага. И тук сега ще ги покрием с едно такова платнище специално. Това всичко от това. Ай, тук е. Ай, ги правите. Къде са облагородени? Ай, тук. На... Не на Омега, ние ги правим на подобрена. А, сега ще ви покажа. Момент, имам незаровени. Утре ще ги правим тях в една кофа. Момент. Ето ги. Ето ги. Това са сорт Брестник 464. Ето е подложката. Ослепени са пъпките. И горе. Къде? Ето виждате къде е облагородявано. Това е брестник 464 безсеменен сорт. И това е подвис бял, също безсеменен сорт. Това е общи линия. А това не е холикота. Холикот. Ето къде е посадено. Срязано. Трябва да се развиват. Това са ценни сорти, които ги съхраняваме по този начин. Тук имаме Discovery, ябълка Discovery. Тук имаме ябълка Homestead. Това са ценни сорти майки. Там има някаква сирена в някаква каса. Един го спознай какво прави там. Тук имаме смокини Jordan, Morden. Вафейка. О, тази е разкошна тази смокина вафейката. Вафейката е разкошна. Точно. Така. И Метохия Мавра. Така. Продължавам. Еко да продължавам. Продължавам, а тук има още. Рипстон Пипин. И так дальше. И там имаме ценни сортове. Също смокинови. Тук имаме Харди Чикаго. Сотан. Няма че не са помните, те са за майки. Това са майчини растения. Тук имаме Хагоруши. Райски Хагоруши. Тук имаме някаква лоза, бе. Каква е тази лоза?